Животът на Шекер и Сане. Глава 17. Първата реколта. Мина доста време от първите дни, когато семейство Бушнакови копаеше сухата пролетна земя и се надяваше трудът им да даде плод. Лятото беше дошло тихо и неусетно. Като гост, когото не си поканил, но се радваш да видиш. Нивите вече не приличаха на голи парчета пръст. Царевицата беше пораснала висока и гъста, и когато вятърът минаваше през нея, зелените стъбла се поклащаха бавно като вълни от зелено море. «Гледай я само!» каза веднъж Метко и спря насред пътеката с мотиката на рамо. Шекир се усмихна. «Чувам я как шуми, значи е хубава». «Хубава ли е?» намеси се Шеки зад него. «Аз я намирам за висока. По-висока от мен». «Всичко е по-високо от теб», отвърна Атидже. «Не е вярно. Люси е по-ниска. Люси е куче». «Аз не казвам, че не е». Всички се засмяха. Тютюнът също беше пораснал. Листата му бяха тежки и маслени на допир, с миризма, която полепваше по ръцете и не се отмиваше лесно. Всеки ден семейството кършеше, береше и носеше реколтата към двора. Пръстите на Сане и Ава бяха потъмнели от тютюневия сок. Не се оплакваха. Такъв беше тютюнът. Първо взимаше сили и време, после връщаше прехрана. В градината пред къщата доматите вече червенееха по стъблата. Краставиците се криеха под листата, а чушките ставаха все по-едри. Шеки обичаше да влиза между редовете и да изчезва. «Къде е пак?» питаше Фикра. След малко между зеленината се чуваше шумолене. После се появяваше той с домат в ръка и лице на невинен човек. «Нищо не съм взел!» «А доматът сам ли скочи в ръката ти?» «Намерих го». «Паднал ли е бил?» «Почти. И ти си му помогнал». «Исках да го спася». Фикра го погледна строго. «В устата ли ще го спасиш сега?» Шеки захапваше домата и кимаше сериозно. «Да». Смехът се чуваше из целия двор. Дори Шекир, който подреждаше низите до сушилнята, не успяваше да скрие усмивката си. Козите също се отблагодаряваха за грижите. Всяка сутрин даваха мляко с такава редовност, сякаш знаеха колко е важно. Сане го прецеждаше, вареше го и правеше сирене и масло. На масата почти винаги имаше домашно сирене. «Купено сирене не ни трябва», казваше Фикра гордо. «Първо да си направим хляб и тогава говори», отвръщаше Ава. «Хлябът не е сложен». «Не е сложен, ама трябва брашно», усмихваше се Ава. «За брашно трябва жито, за жито трябва нива». «Добре, добре», прекъсваше я Фикра. «Хлябът го купуваме». Истината беше проста. Пенсията на Шекир стигаше почти само за хляб и най-необходимото. Всичко останало идваше от земята, от градината, от нивите, от животните, от труда на всички. Никой не го казваше. Всички го знаеха. Сушилнята постепенно се изпълваше с низи тютюн. Всеки ден влизаха зелени листа. След време излизаха жълти, сухи и леки. После ги сваляха внимателно и ги качваха на тавана. Там ред след ред се трупаха низи, които щяха да чакат зимата и купувачите. «Пълни се», каза веднъж Метко, докато гледаше нагоре. Стоеше неподвижно и се усмихваше. «Така трябва», отвърна Шекир. «Празният таван не храни семейство», Метко кимна. «Тате». «Какво?» «Хубаво е». Шекир замълча за миг, после сложи ръка на рамото му. «Да», каза тихо. «Хубаво е». За първи път усилията им имаха лице. Можеха да ги видят, можеха да ги докоснат, можеха да ги преброят. Лятото донесе още една радост. Козичките родиха малки яренца. Шеки ги обикаляше по цял ден. «Това е генерала», обяви той един следобед. «Защо генерала?» попита Атидже. «Защото ме слуша». Точно тогава яренцето го блъсна в корема и го събори на тревата. Шеки остана легнал по гръб. «Много ме слуша», измърмори след малко. «Може би не му даваш правилните заповеди», каза Атидже. «Може би е дезертьор. Или ти си генералът, а той е армията». Шеки се замисли. В такъв случай армията се е разбунтувала. Всички избухнаха в смях. Само яренцето продължи да къса тревата, без да се интересува от военните въпроси. Метко помагаше по свой начин. Всеки ден вземаше малката брадвичка и тръгваше към Кайсиевата градина край селото. Там режеше храсти и тънки клони с зелени листа. Понякога намираше диви сливи, връзваше клонките на снопове и ги носеше на рамо към дома.
Яренцата го усещаха още от портата. Събираха се около него и чакаха нетърпеливо. Пак ли си им донесъл празник? Смееше се Атидже. Метко хвърляше сноповете пред тях без дума. Животните веднага започваха да късат листата. Той ги гледаше спокойно. Не говореше много. Но в очите му имаше нещо меко, нещо доволно. Нещо, което идваше от чувството, че е полезен. Вечерите вече изглеждаха различно. На масата имаше домати от градината, краставици от бахчата, сирене от козето мляко и хляб от магазина. Понякога варени яйца, понякога печени чушки с чесън. Не беше богата трапеза, но беше тяхна. Сане гледаше децата едно по едно. Ава, Фикра, Атидже, Метко, Шеки. И се усмихваше. Шекир слушаше гласовете им и се ориентираше по тях като по карта. Навън Балдо обикаляше двора с тежката си стъпка. Люси лежеше до стъпалата. Ришко стоеше на прозореца и чакаше нещо вкусно да остане без надзор. Над Сейдол бавно се спускаше топлата лятна вечер. За първи път от много години семейство Бошнакови не мислеше как ще преживее утре. Не защото утре нямаше да е трудно, а защото трудът им вече се виждаше навсякъде около тях. В тавана, пълен с низи, в градината, пълна с плодове, в козичките и яренцата, в сушилнята, в двора, в масата, пълна с тяхна храна, и в децата, уморени от работа, но заспиващи спокойни под покрива на своя дом.